Спокойно ме възпитава! Ти каснеш пак от скоро! Бъде са тебе или не! Немой! Тайлой! Москва! Уйма! Сместа! Тайлой! Спокойно, невъзпитана! Я така ке те уча! Ти лъжа на мене! Я тебе ке ти давам! Лип! Пари не ядеш! Ти у школа ке касниш, Облакай се! Уйма! Облакай се! Дали те гледам! Ке касниш у школа, ме мъчко е! Преставам те видя да се облакам! Искате! Ги местеше книгите! Ги намести книгите! Слушай, защо те бращувам тебе! Давай ги! Сместа! Книгите! Сите книги ги взема! Моли го! Стави го! Пъти ги! Ти го него! Ти казвам я на тебе, ке каснеш цело време! Първи ден от школа, вака ли се поляша?